Денем с вас. Ще напълня с клас. Може би гледате Skibidi Toilet. Skibidi Toilet? Какво е това? Skibidi Toilet е страхотен сериал, базиран на проблемите на нашия свят. В него се води безкрайна война, която създателят асоциира с Сизиф. Хората... Версачето идва! Не, махай се. Мотор приготовени тука! Валя, we doing it again. Идвам. Ти плаш. Много надалеч сте навър. Аз съм фъркам. О, си залитна ли на някъде? Залитна ли на някъде? Залитна! Не мога. Престане. Your mother! Радна начина Вейгъра ще пусна саундтрака на Mon vs. Machine ще са гащите на Бинтропата. Почва да ни говори за Мехи, че е видял в Бурга в реклама на Мехелем, дето му удължава окуро. Вейна ли да бъде молеснат до всяко същество на тази планета, да право всеки един човек, всяко едно животно, всяка една риба да мине през този човек. Атентат. Yeah. Hey, yo, Black, it's time. Word, it's time, man. It's time, man. Alright, man. Begin. Yeah. Straight out the fucking dungeons of rap. Where fake niggas don't make it back. I don't know how to start this shit. Yo. Rappers are monkey flipping with the funky rhythm I be kicking. Magician, inflicting composition of pain. I'm like Scarface sniffing cocaine, holding an M16. See with the pen I'm extreme. Now bullet holes left in my peepholes. I'm suited up with street clothes. Hand me a 9 and out the feet flows. Y'all know my stilo with or without the airplay. I keep some E and J sitting bent up in the stairway, or either on the corner betting grams with the CeeLo champs, laughing at some broken amps. G-packs get off quick forever. Niggas talk shit, reminiscing about the last time the task force flipped. Niggas Вижда как ще бе най-наси главата някога от 8 пиксел. the Mac up, two brothers back up, the Mac spit. Overtaking niggas, one ran, I made a backflip. Heard a few chicks scream, my arm shook. Couldn't look, gave another squeeze, heard it click. Yo, my shit is stuck, tried to cock it, it wouldn't shoot. Now I'm in danger. Finally pulled it back and saw 3 bullets go through the chamber. So now I'm jetting to the lobby, and it was full of couldn't see as high as I be. It's like the game ain't the same. Younger niggas pulling the triggers, bringing fame to their name and claim some corners. Cruise without guns and bullets. Broad daylight, stick up kids, take on the corners. Run it thy pockets. I think not, you scallywag. Bitch on the block, getting niggas knocked. Те брат, не знаеш, веднага ще едната репорт на закрити, ме интересува. Братлето го молесна. Молесна го и спечели рунда, коза. Най-вече Знаеш всяко виждане. Sleep is the cousin of death, beyond the walls of intelligence. Life is defined, I think of crime when I'm in a New York state of mind. Your state of mind. Your state of mind. Пешо да те изнасилят коргите. Ще засиля твоето корто. Кога си? Лека и спокойна вечер на всички, освен кучето на Томи. Освен кучето на Томи, брат. Той е моя, няма да спи. All night, baby, all night, baby. Айде, къде.
Брат, трите теми са за биене на чеки. Опа, Ланка Дики, избери една от тях. One. Така, bear with me now. Аз в момента не говоря никакви глупости. Това е лицензиран пик. Чупи реалността каквато е. С неговото абилити, наречено ляво мудо дайв. Както виждате, той наистина е наклонен към дясното и след това отива към лявото. Мана за кой скипна, Не скипвам, аз ти имаш таймер. Камо да Денко, давай, презентирай. Здравейте, Аз казвам се Кък и ще говоря за... Сега изглежда много зле, но Говори. има много добра причина, заради която аз съм мастърбейтър. Давай. Брат, буквално можеш да кажеш, че обичаш да се дуелираш и да си биеш месото. С зъби. Какво може да се направи Какво може за да това? направя? Денко, мога ще презентирам, но какво може да се направи за това? Малките миниатюрни ръчички на Владко. Брат, толкова прецизни нощчета не сте виждали през живота си. Коцето е малко rough on the edges, обаче Владко ги прави меки и гладки. Майко, само като си мисля. О, ще трябва да се бориш с пешо за кучето на Томи. Не, аз ще го поднеса на тепсия на пешо. Здравейте, моето име е Радевски и днеска аз ще говоря за... Внимание от евреи! Тук пишеш вестник Daily Jew. И най-накрая... Ето го и края. What the fuck? Така, Просто legendary. здравейте, аз съм Коко и днес ще ви говоря за... Как ще рична файна формата ми като рейпист? Рейпист също. Така, както виждате, тук има кучета на намаления. Аз не се С спирам на дрип хора. есеншалите от Urban Heaven. Точно. Трудно е да си чичо дядко флю. Отговорът винаги е бил в мен. Това е как моят зли паралицис демон ме рейпна докато спях онзи ден. Той ми дава всякаква мотивация да продължавам в моята кариера. За да бъда Мисля, като че- него някой ден. За да бъда като него, да. И мисля, че аз ще съм в новото Urban Heaven видео като горилата рейпист. Благодаря ви. Но ма ти Значи- как две теми, Do you think about the days when we sat down smoking wine and drinking haze? Or is it the other way? Като каза още от малък и веднага се сетих за Вирго. Още от малки в махлите бръмчим. Откачалки мъжите за... Ко? Ако оставя тук да си спомните едно нещо от цялата тази презентация, това трябва да бъде. Как това е Владко, след като Петър го къпи в душа? В хартия и в хората. И аз това си мислех. Или нещо подобно. Шаш! Добър ден, добър Стига. Името ми е Тоби и аз ще ви говоря за... Като вашия край имам само едно изискване. Фенбойове в мейд аутфит.
и моите свещени думи от нашето царство. Всичките скрънчета на гадните фенбои не трябва да се остават по сушилките, за да не ви ги обърнат на земята. Да, е. Оба, фул краш аут! Земетресение! Земетресение! Брат, човек, тя само ще те гледа лошо, аз ще бъда прокълнат. Да, твоята е вещица. Да. О, вау. Не, върмай, мен ще ме бият. Моята е кикбоксърка. Моята е езотеричка. Виж, не знам кое е после. Твоята пишка ще стане на жаба или мен ще ме пребият от бой. Ще ми извият. Какъв звук искате да се чува, като ви се надърви хуя? Не, брат. Лазания меч от Star Wars. Чакай, дай, това ще бъде Elite Ball Reference. Знаеш при мен какво ще се чува? Друг conversation. Какви са най-добрите енчанти от Майнкрафт за пишката ви? Здравейте, аз съм Пешо Атентатов от Стани Бедняк. И сега дека да влезем в първите въпроси. Въпрос номер 1 за 100 лева. Каква простотия ще изръсят нашите участници? Отговор А. Fire Aspect. Отговор Б. Пирсинг. Отговор С. Depth Strider. Или отговор Д. Knockback. Ой, чичи, аз тук май бих отишъл с отговор А. Fire Aspect. Абсолютен ретард. Отговорът беше абсолютно всички от тях. Не, Fire Aspect. Защо? Той знае. Ще изгориш! Човек, защо не пирсинг? Не, най-underrated-ното. Knockback. Защо Knockback? Просто като си го вкараш, ще излита до другия край на мапа. Knockback е underrated. И ти с Лео ти ще последваш. The Miracle of Flight. Видим, верно може да вличиш до Франция, брат, представя се. Брат, най-добрият енчант е Флейм и ще си кажеш пишката с пермобалбачката, брат. Не, знаеш какво? Мултишот. Мултишот и пирсинг. Мендинг? Абе ти аутист ли си? Брат, Protection или Торнс 3. Защо ти е Торнс? Да буде, да я боли. Защо? Не, на Вало му трябва лоялти. А иначе overall най-доброто е Infinity. Окей, те добре. Не, и също Protection. Чакай, Hear me out. Arthropods. Виж се, overall най-доброто ще бъде Infinity или Efficiency. Efficiency ще бъде много добро. Efficiency 5. Може ли да слага? Не стават за нищо. Кой ти бъркати в газовете на приятелите си. А това сте вие, след като почнете най-после да си пиете жики. Това прокара да финансово да расте вашата банкова сметка. Брат, това не е стратегия. Тук реално трябва да се стараш да се Пробвай. оригинара някакво. Означава пробвай. Аз казах, че няма да игра тази тъпата мини-игра. Мазна. Shut the fuck up! Мазна.
Това не го игра. Това беше най-шибаното нещо някога. Ономато. Бум. Бум. Какво? Малестициозно, малестициозно. Да. Като вокал тренинг с бонус точки. Това няма го направя на насадно. Докато вие сте на това, отново ще кажа. Аз съм като самурай, обаче съм с бързи кредити и след това се каза самурая няма цел, има само път. Нормално ли е пишката ми да е 5 см? Искам да ти кажа само, че съм пуснал издирване за тахони. За който се чува и... Не е подходящото видео за тази песен. Тихо. Пишката на тати има такъв вкус. И хубаво ли е чичо ми да се изсира в устата? Nuke the whole generation. Nuke the whole generation. If it were up to me, I would drop an atomic bomb on the whole generation. Характер. Буквално. Какво? Kill that boy! Kill that boy! Kill that boy! Kill that boy! Kill him! Тихо. Здравейте, аз съм Кък и днес ще говоря за как да бъдем готови за срещата с Фенбой. Добър ден. Аз съм Тоби и днес ще говорим за сладкото ми отмъщение на моите хейтери, след като ми отне целия ми живот да тренирам като скинар. Така, това съм аз, разучавайки как да стана скинар, понеже имах прекалено много хейтери, Иванов. И вече ресърчвам страшно много неща, започнах да слушам качествена музика, Димов, Митрев, МБТ. Удрям джакпота, тия удрят на камък. Витаги шегоса, аз отгоре съм сладък. Ходата направя, че си шматка вема няк. Аз съм тук до края, знаеш, мръсен махал няк. И на... другото. Почвай! Моята презентация, почвай! Името ми е Мазничка и сега днес ще говоря за... Целият плод на как спермата е зла, така спермата е тази искра, която пали The Ticking Time Bomb, наречена дете. Това нещо е ужас, разбираш ли, ужас! Това нещо има една цел да го правиш и това е да ти носи бира и само бира. Но най-вероятно няма да очаквате най-шокиращия плот твист. С който... Аз забравих какъв ми е спича. Така. И аз също. Здравейте, генг! Аз съм Калуян Тошев и днес ще ви говоря за... Как тераписта ми каза и че наистина трябва да спра да мастурбирам до деца. Пост-едитинг пише тук. Искам само да кажа, че като гледам тези клипове в момента, мисля, че следващото видео, което ще релисвам, няма да е Tentato Productions, а Coco Epstein файловете. Добре, обратно към компилацията.
Така, както виждате, от толкова много мастурбиране, гледайки детски снимки, си щупих ръката. Това се случи точно пред една детска градина, вярвате или не. После линейката ме блъсна, но аз продължих с лявата ръка. I wish the water was cold. I wish the motherfucking instructions keep on fucking running. I wish the fucking rain. When the ending is unknown and the distance is unknown, that's when you know who the fuck you are. Stay hard. They don't know me, son. Get it. 18. They don't know me, son. Здравейте, хора. Даже няма да се представям кой съм. Знаете ме, педофил, топлейнър, всичко съм аз. Фенбой. Днес ще ви говоря за как най-великото съкровище на света не е богатството, а са говкаките. Yes! Съм бялата котка, между другото, забравих да кажа, по-бял съм от Валю, Валю е по-мургав от мене. Аз съм Томи и ще ви разкажа как чувствата ми са наранени всеки път, когато тинейджерите ми се смеят, когато си покажа пишките им. Аз съм на 35 между другото. Това съм аз, държейки пишките си, докато им я показвам, докато ми се смеят. Всеки път не знам какво се случва, но чувствата ми се нараняват страшно много. Просто не знам как да го променя и не знам дали проблема е в мен или в тях. Да напомня, аз съм на 35. Но като гениален, като красив гений е моята цел да ви покажа този огромен проблем. Да, така се чувствам на моменти, когато трябва да си показвам пишката на тези тинейджери. Просто се чувствам така отвътре, не знам дали проблема е в мен или в тях, най-вероятно е в тях, в смисъл аз съм перфектен и не знам какво мога да променя. Ето я пишката ми, by the way, аз съм на 35. Аз дали съм по-добър човек от това? Най-вероятно да. Ето го моя питон. И просто мога да си представите колко се натъжам всеки път, като ми се смеят. Пиколинерското е много голям, но предполагам това е заради Age Gap и те просто не са готови и някой ден ще разберат. Yes, there were times I'm sure you knew when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. Така, здравейте, аз съм Коко и днес ще говоря за... че някой трябва да ви каже истината, никога няма да сте бял мъж. Това е моята бяла патка. Днес ще ви представям. Добре дошли в Балчик! Стягайте коланите, защото това наистина ще бъде експириенс. Не трябва да се говори за съществуването на това място. Това място е наистина едно от античните забравени места, като Шимбала и Агарта. Балчик е дом на магия, което означава, че ако влезеш и кажеш навън за Балчик, ще си прокълнат по всякакъв начин. Защото наистина може да се сипе ума на тези, които не са готови да приемат истината! Балчик наистина каства едно заклинание, което е съществувало още от когато хората се говори, което всъщност наистина е древен Балчик език. Здравейте, аз съм Иванов. Аз съм Иванов. Снимка на качеството на Балчик или като цяло просто самия Балчик. Иванов, как ти е фамилията? Иванов, как ти е фамилията? Познайте, покажи. Не! Това го клипвам, въпреки че рекордвам. Моля те, как ти е фамилията? Как ти е фамилията? Кажи ми второто име пак. Дедас ли сме? Дедас ли сме? Кажи си. Здравейте, името ми е... И днес ще говоря за... Кой скифа? Аз скифа майка му. Моята тема! Скипнах ли го? Костана? Да, бе. Не споделен на Коко. Защо малки деца са перфектният партньор, романтичен?
Люткино incoming. Здравейте, панчета. Днес ще говорим за защо аз съм избрания Prophecy Foretold. Аз съм Слави Трифонов. Това е света без ГЕРБ. Мисля, представете си, ако имаше такъв народ. Дори аз забравих моята. Здравейте, моето име е Митко Пистола и моя ток е за... Пичката за как съм те учил? Бъдете готови да чуете моето говорене, защото аз съм ядосан за моите сини топки. Виждаш ли потенциала, Митко, виждаш ли Да, потенциала? виждам потенциал. Здравейте, моето име е Станислав Николов и не искаш да ви говоря какво аз научих в моите години като педофил. Това съм аз, вървейки към бестите 013 в Видин, опитвайки се да ги заребя, но както виждате, аз трябва да съм въоръжен, защото винаги може да излезе една 9 седмица с Honda Civic да ме причука. Аз съм 013. Здравей, 013. Искаш да се заребяваме? Какъв е този звук? Комиш този? Здравей, съдурено. Караля и покорителя на 013 и надолу. И мисля да преордърна за 027-ците. Те винаги ще бъдат по-свежи, по-пресни и по-хубави. И по-тесни. Но това също е нападка към кучето на Томи. Още му търся газа. Здравейте, моето име е Николай Иванов Иванов. И ние ще говорим за... Затвори вратата, моля. Майко. Добре, малко неминуемо. Следващия суд. Обичам негри. Не, при мен е не. Добре. Значи, обичам негри. Не. Както виждате, ето това е последната снимка на последния черен човек, който снимах и ликвидирах след това. Аз казах! Моето име е Томи и моята тема е... Нека, чувайте, служете 500 лева в бета. Както може да се чудите, защо да не сложиш 500 лева в WinBeta? Може да станат две неща. Или да станете много богати, или просто да сложите още 500. Няма лошо нещо. Това е толкова вярно. Това знание идва на много ужасна цена. И тази ужасна цена е 500 лева, които може да обърнете в много пари и да станете като един от тези жреци, които предполагат имат доста големи пишки, защото имат пари да си го позволят. Ясно. Това go ahead. И така, мога да приключа само с едно нещо, което мога да ви покажа на следващия слайд. Това сте вие, ако не сложите 500 лева в бета. Това сте вие, като сложите 500 лева в бета и си поиграете живота. Защото защо не? Просто е фън. Има winning sound. Мале, Валя, те буски. What? Ти просто да сблъска. Бие си месото. Това на микрофона. С баща ми. Окей. Ей, аз имам брак, вие имате рак. Трябваше да намеря саунда. Ти добре. Защо плачеш като... Защо плачеш? Това не е... Аз имам мечта за едно бубова чалате. О, боже мой, о, боже мой. Това е рефрен.
Абидас. Слушай се. Велико. Красота. Пиши ли то, с който получи последния Волток са наравно? Не. Демоните. Ти, който казах, не беше фани. Нищо не се... Не се чува! Иронията просто, да fucking irony, брат. Брат, ма чемпионов. Май знам кой печели. Май знам кой печели. Шил. Брат, кога се появи моето, е? How could you do that to your own father? I hate you. I've always hated you. All of the lights. Знаеш какво е моето? Не знам срещу кой си точно. Не с шалките. Брат, се не пише. Какво? Брат, той са да нарисувам мини версията на Томас Шелби. Май ще е трудно да се избере. Чемпионов гламор. Аз ще вътя машините Олимп! Няма да разпреждате с тази мистерия! Ще е андердога. Тъндър, кой? Давон! Кой ми имитира Давон? Ще съде за авторски права. White Cop. History accurate. Ще е толкова близко до... На китайската дрюра парка. Буш Ейврин! Буш Ейврин! Holy matchup! Holy match! Holy matchup! Ами, само ще кажа, един е жив, другия е мъртъв, брат, няма как да прещем в кер мъртъв. О, шит! Камен, нига! Ники го. Предавам се. О, ясно, това е шампиона на Флорида! Брат. Никито май. Не съм аз. Не съм аз. Аз съм Борбен. Петър ще може да дойде. Аз вярвам, че дъската ще бие, брат, аз вярвам, че... Какъв е този матчъп? Матчмейкинга е луд. Матчмейкинга е луд. Ама шампионата просто е такъв, брат. Don't hate the player, hate the game. Брат, целият канал. Те му дават победата! Те му дават победата!
инсайдър тренинг, брат. Те му дават победът. Аз също Маклаган! Не знам кой го е поел. В смисъл, затова ли Elite Ball Knowledge-а? Ма мисля, че знам кой ще си. Аз мислих, че той рисува Христ. Тръгвам с червено копче, Чарли Кърк! Чарли Кърк не изглеждаше така. Цар Бамба! Хидрогенна бомба срещу бебе. Много съм вярно това. Уилчер ясно се излампатира. Аз сме на Ампутиран Патрик е пик. Адам Смаш се Джони Белоръкия! Не се Белоръкия, Белоръкия! Адам Смашер. Не. Ханзо. Да. Само Споров ми умря за това. Брат Хана Споров да ми яде салама, брат. Абе, Хана Споров не се ли биеше за Турция, бе? Ой, он оцелява, он е жив! Жив е той живее, я там на Балкана. Я, паца! Таки, паца, моля! Давай! Ой, паца! И как ще си мисля чука така? Какво? Как? Пак ще трябва да играят Дедър Перпечуал. Какво? Къде? Какво? Брат, как да не се хиля? Какво? Човек, който великите сили са срещу него, може само да се хиля на болката. Аз май... Какво? Какво му би, брат? Кой ще се намери? Който каза, че става по-добре, да го мала жена нашия оранжа. Мога се купа. Само едно топче и това е близо, защото обичаш. Къде? Какво става? Имаме шахта. Имаме шахта, която е Джак. Защо ми да без хора? Виж сега колко е парад. Амо че. Какво стана? What happened, брат? A threatening aura emanates from beyond the door. Максим Събев в стаята. Слипър агент. Чупана през бата! Хей, хубавица, хей, брей, галавица, момаяница. Кой ще се намери, хубост да премери, мома да спечели. Окей, разбираш ли, фали ми се, че е такова, брат. И 100 път се получи.